me pray. Нека да се помолиме. Heavenly Father, Мили Боже, now we want to take time to talk about a topic that you invented. Мили Боже, искаме да отделим време да говорим по тема, за която ти си измислил. And that makes us know that it is a very important topic. И за това тя е важна тема. And please help us to understand it the way you want us to understand it. Моля те, помогни да я разберем по начина, по който ти искаш да я разберем. In Jesus' name we pray. В името на Исус се молим. Amen. Амин. Can you see it? Може ли да се вижда? Now why did I choose this topic? Защо избрах тази тема? Какво мислите? Защото това е част от Божията воля за нас. It's part of God's will for us. Yes. Точно така. Good. More reasons? One of heaven's institutions. It's a heavenly institution, yes. But why did I choose it for you? Но защо избрах за вас? Because it's ahead of us. It's ahead, right? It's ahead of you guys. That's why they are. Това ви предстои. Затова, I mean, they have it behind. Затова трябва да чуем и те какво мислят, защото те са минали вече. Because for young people it is important. За младите хора е важно да знаят what this is all about. За какво става дума. Okay? Let me come a little closer here even. I'm a little tired. Малко и аз се поуморих. Thank you. So we want to talk about dating, relationships, marriage in God's way. Искаме да говорим за ходене, връзки, брак по Божия начин. As much as we have advice from Bible and spiritual prophecy. Доколкото знаем от Библията и духа на пророчеството. So there are books out. Има книги, които говорят по този въпрос. Не знам дали са преведени. Да, yes. Which one? Кои? Messages to young people? Yes. Вести към младите. Is this translated? And at this home is not? Advent Dawn. It is. Everything. Всичко е преведено. Now, if you can get those books, ако може да си ги набавите и да ги прочетете, ще си направите услуга. Ако искате дома ви да е организиран по Библията, трябва да инвестирате нещо. I would say your marriage, future marriage, should be better than your parents. You know why? Защото трябва да ви кажа, че вашата бъдещ брак трябва да е по-добър от този на родителите ви. Because we are closer to Christ's return, okay? Защото идваме по-близо до времето на Христа. Трябва да подобриме стандарта. So, question: why did God create marriage before sin? Първия въпрос: защо Бог е създал брака преди греха? So there are different types, okay? Different characters. За тези различни характери, два различни мозъка. And why did he, he could have created angels. Може ли да създаде ангели? Between humans and angels?
Каква е разликата между човешките същества и ангелите? That they are after God's image. We are after God's image. That we can reproduce ourselves. Angels cannot reproduce themselves. Ангелите не могат да се възпроизвеждат, но ние можем. That's why we have two. Затова сме два вида. We could be one type. Yeah. Angels are. И ангелите са един тип. So why did God create human in His image? Защо Бог е създал човешките същества по свой образ? Имат мозък, имат сърце, имат толкова сложен образ и могат да се възпроизвеждат. Защо го е направил? Той ги е създал след бунта на небето. He created them after the revolution in heaven. Exactly. Which means Което означава, a third of the angels are gone. че една трета от ангелите са So he's missing изчезнали. something. Му липсват му места, много празни So it има. makes total sense to create humans that can repopulate. So he Това е смислен план е да направи някой, който може да се възпроизвежда. So there's this quote, God created man for his own glory, that after test and trial the human family might become one with the heavenly family. Бог създаде човека за своя слава, за да може след като го изпита, човешкото семейство да стане едно с божественото семейство. Божията цел била да насели отново небето с човешкото семейство, ако се покажат послушни на всяко негово слово. Okay? Съгласни ли сте? So another reason is he wanted to give the man a helpmeet. Друга причина е, че Бог е искал да даде на човека That's the reason why помощник. he created Eve. Затова е създал Ева. Because he realized we cannot do it all by ourselves. Разбрал е, че не може всеки да направи всичко сам. And by the way, God did it so nicely. И Господ го е направил по такъв хубав начин. He let Adam first run into a need. Първо е накарал Адам да мине през, да осъзнае нуждата за помощник. Because Adam could see the elephant has a lady, И the lion has a lady. защото Адам е видял, че слона си има помощник, слоница, всички животни си имат помощник, а само Адам си няма. Was an answer to a need that Adam had. И Ева е била отговор на въпроса, който And Адам then е Adam, имал. with his first words, wow, he was so И impressed. за това той бил толкова впечатлен от нея. Okay, how was it after the sin? Какво е станало след греха? After the sin, many things changed. След греха много неща са се променили. Suddenly, Adam had to go to the bathroom before he didn't have to go. В един момент Адам е трябвало да ходи до туалетната. His cells started to die. Неговите клетки са започнали да умират. Destruction all over started. Разрушение по цялото тяло. Thorns and all Будили по земята. And he started to sweat before he didn't start to sweat. Той е почнал да се изпотява. Преди това не се е изпотявал. Бог е променил много неща в нас. So why is marriage? Why does marriage make sense after the sin? Какъв е смисълът на брака след греха? Let's do this. Yes. Okay, after the sin, it teaches man about the atonement. За да научи човека какво представлява изкуплението. Can you read the text? Yes. Бракът е доживотен съюз. Бракът доживотен съюз е символ в единството
между Христос и Неговата църква. Духът, който Христос проявява към църквата си, е духът, който мъжът и жената трябва да проявяват едни към други. Ако обичат Бог на първо място, те ще се обичат един друг в Господа. Във взаимното си себеотричане и саможертва те ще бъдат благословени един за друг. So marriage is the climax of relationship. Брака е апогея на взаимоотношенията. The top understanding of love. То е най-върховното разбиране за любовта. Besides the love of God. Извън любовта на Бога, която идва към нас. Това е друг тип любов. But since the man is the symbol for Christ, тъй като мъжът е символ за Христос, willing to die for his wife, който е готов да умре за жена си, as Christ was willing to die for the church. Както Христос е готов да умре за църквата. So this whole system is тази цяла система е копирана в отношенията между мъжа и жената. And you can imagine if you find marriages, couples that try to do and follow this system. И ще се впечатлите от двойки, които се опитват да следват тази система. Те са много силно евангелизаторско средство. Има един цитат, който казва, че добрите семейства е по-добро от повече от 1000 богослужения. Семейството е много важно. Едно добре подредено, добре дисциплинирано семейство говори повече за християнството от всички проповеди, които могат да бъдат проповядвани. Добре подредено и добре дисциплинирано. So now you can imagine може да си представите why the enemy doesn't like it. Разбирате защо Сатана не харесва това. As he tries to destroy the frontal lobe, както се опитва да разруши предния дял на мозъка, защото е нашето средство за успех. Той се опитва да разбие и брака. Нека не се чудим за това. И той е много добър в своите стратегии. Сатана е активно ангажиран в това да повлияе на тези, които са напълно неподходящи един за друг, да обединят интересите си. Той се величае в делото си, понеже чрез него може да създаде повече нещастие и безнадежна беда на човешкото семейство, отколкото упражнявайки уменията си в която и да е друга посока. Една от стратегиите е да събере хора, които не са подходящи за един за друг. В Швейцария имаме 52%, които се разделят. И от тези, които остават заедно, има много, които не са подходящи партньори. Така че покажете ми едно добро семейство. Къде са те? Голям проблем. Сатана е много успешен в тази си дейност. И когато отидем към края, ви може да попитате въпроса: трябва ли да се женим в това време на световната история? Трябва ли? Може и да е по-добре да не се женим, защото е рисковано.
So there is a text here. We just read the yellow one. Ще прочетем само жълтата част. Бих предупредила младите, които са в подходящата за брак възраст, да бързат бавно в избора на партньор. Okay, slowly. Okay, slowly. Everything that is fast in this context is dangerous. Всичко, което е бързо в този контекст, е опасно. We will compare love with infatuation. Ще сравним любовта с увлечението. And see, infatuation is fast. Увлечението е бързо. And love is slow. Любовта е бавна. So, just one example. Запомнете това. So, before we marry somebody, Преди да се омъжим или оженим, we should be married with Jesus. трябва да сме в близки интимни отношения с Исус. And that is sometimes easier for the lady than for the gentleman. Това обикновено е по-лесно за жените, отколкото за младежите. Because ladies are into relationships, remember? Момичетата обичат взаимовръзките, So they връзките. can go into a relationship Често бързо установяват взаимоотношения. and for men it's not so За easy. мъжете е трудно. So the lady has to wait until the man is married with Jesus. Затова жените трябва да чакат, докато мъжът е установил връзка с Христос. First. Първо. Okay? And there are Bible texts that go in this direction. И това са текстове, които водят в тази посока. Can you read them, please? Исая 54:5. Защото Създателят ти е твоя съпруг. Или Еремия 3:14. Върнете се, чада отстъпници, казва Господ, защото аз съм ви съпруг. Римляни 7:4. И тъй, братя мои, и вие умряхте спрямо закона чрез Христовото тяло, за да се свържете с друг сиреч, с възкресение от мъртвите. So God wants us to be married with Him. Бог иска да сме в интимни отношения с Него. And that's very intimate. Това е много интимно, That's close. много близко до сърцето ни. And if we are married to Him, if we have a strong line, Ако имаме такава брачна връзка с Него, He will help us to find the right partner. Той ще ни насочи към правилния човек. Can you read this message, please? Нека жената предаде себе си на Христос, преди да се предаде на земен приятел и да навлезе във връзка, която ще е в конфликт с тази. Very good. Can you read this one? Да не правиш това е по-лесно. В този век, в света, когато сцените на световната история наближават края си, а ние се доближаваме до време на скръб, която не е била, колкото по-малко бракове се сключват, толкова по-добре за всички. И за мъжете, и за жените. Now, I heard from my father, Чух от баща ми, he must have read this, може би го е прочел, and then he called up the union conference. и той се е обадил на конференцията, на Съюза, Съюзната конференция, да. And he asked the president, И попитал президента, is it still time to marry? още може ли, време ли е подходящо за бракове? And the man said yes. И мъжа казал да. This is 60 years ago. Преди 60 години става това. So what would General Conference President say today? Какво би казал този президент на Генералната конференция сега? I don't know. Аз не знам.
yes. Може би да. It's also very something important. Още нещо важно. Много от браковете, сключени в тези последни дни, се отказват грешка. Двете страни не напредват в духовни неща. Техните растеж и полезност свършват с брака им. So what often happens is, before marriage, Това, което става е, че преди брака they are very interested in spiritual things. се интересуват от духовните неща, After marriage, но след брака they go down. те отиват по наклонената надолу права. Some go even down during courting. При някой този упадък се случва дори по времето на опознаването от другия човек. As soon as they said yes to each other, Докато кажат да един на друг, they are not so much interested in church anymore. вече не се интересуват They от do not go to духовните prayer неща, meetings anymore. не отиват на молитви или пък на служба и нещата западат. They do not realize Не разбират, that they should grow. че трябва да израстват. See, the idea is that two people go together and then they are stronger. Идеята е, че когато са двамата, те са по-силни, Together for God. по-добре работят заедно за Бога, а не да опаднат заедно. But this is what usually happens. Но това е, което става обикновено. So let's see this comparison between true love and infatuation. Нека да видим сравнението между истинската любов и увлечението. Okay, let's see what Spirit of Prophecy says. Нека да видим тези цитати. Истинската любов е висок и свят принцип с изцяло различен характер от любовта, която се събужда от импулс и която незабавно умира, когато бъде тежко изпитана. Вторият цитат. Любовта е небесно растение, което трябва да бъде укрепвано и хранено. Нежни сърца, истински любящи думи ще създават щастливи семейства и ще упражняват издигащо влияние върху всички, които са в достъп със сферата на влияние, със сферата им на влияние. Thank you. The next page, please. Любовта не е неразумна, нито сляпа. Тя е чиста и свята, но страстта на естественото сърце е нещо напълно различно. Докато чистата любов ще включва Бог в плановете си и е в съвършена хармония с Божия дух, страстта е своеволна, прибързана, неразумна, явно незачитаща всяко ограничение и прави обекта на избора си идол. Божията милост ще бъде изявена в цялостното поведение на този, който притежава истинска любов. So one characteristic of passion is, what is it? Една от характеристиките на страстта е Headstrong in English. Headstrong. е каква? Упорита, прибързана. I will do this. Whatever. Whatever the parents say, Какво? they go their own way. Вървят обратно на родителите си често. They do not listen to Не warnings, слушат signs. никакви предупреждения. When people are infatuated, not real love, then they have their whole attention is absorbed. Когато хората са увлечени и не обичат истински, цялото им внимание и съзнание е погълнато. Това е като магнит. Когато плюса и минуса се приближат, те идват по-близо и по-близо и в един момент те се залепят и не можеш да ги разделиш. Причината това да се случи ако се чувствате самотен, страх ви е, then you are in danger
to go into a relationship. Тогава опасността да влезете във връзка такава неподходяща е голяма. That's why you should first not overcome loneliness. Трябва да не преодолявате и надмоквате самотата. That's why you should marry with Christ. So you Първо трябва да сте едно с Христос, да се ожените за Него, за да не изпадате в тази опасност. Трябва да можете да живеете сам. And then go into a relationship. И така да влизате в взаимоотношения. Won't happen. И този бърз трясък с човека няма да се случи. So the wrong way is that people project. Now this person makes an ideal out of this person. Работата е в това, че единия вижда другия през някаква илюзорна призма. And vice versa. И от другата страна е по същия начин. And all the movies they saw. Всичките филми, които сте гледали, He's a dream man. той е мечтател. She's a dream woman. И тя е мечтателка. И те влизат заедно в капана. And then it happens many times. So we have some characteristics here that in the infatuation, reason is blinded and judgment is overthrown. Страстта е сляпа и разумът е заслепен. Здравия разум и разсъдъка са заслепени. Те не отстъпват пред съвет или авторитет, но настояват за своя си път, без значение какви биха били последствията. Като епидемия или зараза, която се развива, увлечението ги завладява и изглежда, че няма нищо, което да може да ги спре. Now look at the next page. Следващата страница. Двама души се запознават, изпитват увлечение един към друг и цялото им внимание е погълнато. Следващата. Okay. Now look at this. Now this is characteristic. You have to scan yourself. Here you see the Тук problem. трябва да видите, да се сканирате сами. Любовта разчита на съвместимост. Увлечението на химия и външен вид. Любовта се фокусира на един човек, увлечението може да включи няколко. Любовта създава сигурност, увлечението – несигурност. Любовта приема реалността, увлечението я пренебрегва. Любовта мотивира позитивно поведение, увлечението – разрушително. Любовта признава грешките, а увлечението ги игнорира. Любовта контролира физическия контакт, а увлечението го използва. Любовта е одобряване от семейството и приятелите, а увлечението носи неодобрението. Pretty clear, right? Доста ясно звучи. So now when you go and look into the past, see how you reacted sometimes with ladies or men. И сега, ако се замислите за миналото, как сте реагирали, или пък да помислите как приятелите ви действат, какво правят. Веднага, щом се срещат с някой приятел или приятелка, няма да почнат ще спрат да ходят на църква. Всичко друго е по-важно. Това е грешно. Here are some characteristics of true love. Тук е някои характеристики за истинската любов. Любовта се развива бавно, увлечението бързо. Любовта разчита на... това е от стария, всъщност. There are no more, maybe. No more. I think that's the whole slide. There is no more. That's not it? Yes. Okay. От тук ще ги прочета. Истинската любов не е неразумна, нито сляпа, тя е чиста, свята, има в предвид Божиите планове, скромна, проста
истинска и искрена, има морални ценности и има божествен елемент, също е тиха, не се впечатлява от външната форма, но от качествата, само от качествата. Okay. Thank you. That's okay. Yeah. It continues here what infatuation сега за увлечението. Увлечението се събужда от импулс. Умира, когато има тежки изпитания. То е неразумно, сляпо, нечисто, упорито, много бързо и прибързано, води до загуба в молитви, води до загуба на интерес към молитвите, много пламенно и силно и се характеризира с неустоима страст. Okay. Thank you. One item said it dies. Една от тези характеристики казва, че увлечението умира. You know, statistically it says that it dies after 2 years of marriage. Статистически се казва, че след 2 години от брака то умира. And after 2 years of marriage you suddenly wake up in the morning. И след 2 години брак се събуждате и And you look and you wonder with whom did I marry? И се чудите с кого съм се оженил. Къде съм? С кого съм? Because those people with infatuation, they also sooner or later realize the truth. Защото хората, които са тръгнали чрез увлечението, по-скоро или не толкова скоро, разбират какво са направили. Но може би вече е късно. Истинската любов е възвишен и свят принцип, като цяло различен по характер от любовта, която е събудена чрез импулс и която изведнъж умира, когато е тествана при трудни обстоятелства. Wow. I wouldn't like to have to translate. Okay, I have some quotes here for you, and you can hopefully have the PowerPoint or the. Имам някои цитати за вас и ви може да си ги вземете, ако искате с презентация, ако дадете флашка. No more. So that's all the translation. Oh, so you should ask some questions, some good ones. Има някои въпроси, които трябва да се зададете. Do I possess true love? Имам ли истинска любов? Am I married with him? Оженен ли съм с Бог? Then what about your financial abilities? Какво ще кажете за вашата финансова вашите финансови възможности? A question for the man is, can I support a family? Мога ли да издържам семейство? Did I complete my education? Завършил ли съм образованието си? Do I have good health? В добро здраве ли съм? Am I not too young? Да не би пък да съм прекалено млад. Okay. You know, I recommend a certain age for marriage. Препоръчвам ви, As I understand. препоръчана е определена възраст за тази цел. Do you remember when the frontal lobe is developed in ladies? Разбирате ли кога тази част, предната част от мозъка е развита при хората, при жените? 24 за жените. Okay, this is the age I recommend. Right. I recommend for ladies. Това е възраст, която препоръчвам за дамите. От там нататък. You know, it can be 35. Може да сте на 35, но това не е проблем. На 35 дори осъзнавате много повече за себе си. А що се отнася до мъжете, казахте 30.
With 28, you know, you can... На 28 вече може да обмисляте такива My решения. boys, you know, they did, you know, Моите момчета, looking around. те започнаха тогава да се One оглеждат. is doing it right Sorry? now. One is doing it right now. Един от тях Okay. точно сега се оглежда. Anyway. So it takes a certain maturity. Необходимо е определена зрялост за това. I'm used to say that if somebody marries with 20 years old, Смятам, че ако някой се ожени, когато е на 20, he or she doesn't know what he or she is doing. те не знаят какво There's no правят. idea Те не познават себе си. about the depth of relationship. Не It's знаят just- за дълбочината на тази връзка. They don't know. Наистина не They знаят. didn't go through those tests usually that you did already. Не са минали през тези тестове, които направихте. You have the privilege to already know quite some things about yourself. Вече имате привилегия, че знаете доста за себе си. But you should do this test in 5 years again. Но трябва да направите тези тестове след 5 години. What life is all about. Да видите какво живота ви е поднесъл и вие как сте реагирали. Therefore, marriage should be put from your mind until you overcome the defects in your character, for you would not make a happy wife. Затова бракът трябва да не влиза в ума ви като мисъл, докато не сте преодолели проблемите във вашия характер, за да можете да станете една щастлива съпруга, за да имате възможност да сте щастлива съпруга. You know, this means you should be mature before you marry. Това означава, че трябва да сте съзрели преди да влезете в такива отношения. You should overcome your defects. Трябва да преодолеете вашите слабости в характера. But today nobody asks what is my defect. Днеска никой не се пита какви са слабите страни в моя характер. Всеки ги оставя на страна. And then when I marry, И когато влязат в брачни my отношения, wife or my husband has to съпруга или съпругата трябва да ги издържат. Или трябва да помагат. or she has to deal with my defects. Или трябва или да ми помагат, или аз да се справям с това. И това прави нещата доста трудни. I don't know how long I would have had to wait until I would be there. Не знам колко... I'm sure I would have been 30 years old at least till I have worked out my defects. Не знам колко време би ми отнело и на мен да си преодолея тези слабости. It would have been a blessing to our family if I would have done a better job. И това би било благословение за нашето семейство, ако аз бях се преборил с моите проблеми. Okay, let me show you the marriage pyramid now. Да ви покажа брачната пирамида. Steps toward marriage. Стъпките към брак. You don't see it. Maybe this one. This one? That's No? Okay. Can you see it? Може ли да я видите? Good enough? The base is our relationship to God, faithfulness. В основата е нашата връзка с Христос, вярата, вярност. After certain maturity, you start observing, investigating. След като достигнете определена зрялост, вие започвате да забелязвате, да осъзнавате. Then in relationships, counsel is very important. В връзките съветът е много важен. Do you know this lady? Знаете ли тази дама? Tell me about her. Кажете ми за нея. How did she grow up? Как е израснала? What is her potential? Какъв е потенциал е? What are critical points? Какви са трудните Do you й think this lady страни? is a match to my situation? Мислите ли, че тя е би била добър партньор за мен? And then you contact different Вие се persons if свързвате possible. с различни хора, ако е възможно това, And then you contact her parents. и се свързвате и с нейните родители.
This is the biblical way, okay? Това е библейския начин. And then, if the parents say yes, okay, Ако те кажат да, then you can ask her, and if she says yes, you get into courtship. и след като те кажат да, вие може да я попитате и да може да излизате, започнете да излизате заедно. And from that moment on, От този момент нататък, you start your life in a way more closely together. и оттам започвате една нова фаза, къде сте по-близки един с друг, But you do not start physical contact. но нямате физически At the контакт. beginning, you do not even hold hands. В началото дори не е No добре kissing. This is not- да държите ръце This is или not да where се we want to go целувате. at all. Това не е начин, това не е нещото, което ще This is целиме. infatuation that wants to go Защото there. това е увлечението. We want Увлечението се to интересува. control, be under control. Вие искате да контролирате мислите си. It's, it's more than this. Това е много Kissing повече. is the dessert when you're married. Целувката е десерта, когато си в брачни отношения. So, like Jesse, for instance, he waited Както with his моя kiss until marriage. син Джеси чакаше с целувките, докато бяха вече женени. And going through the courtship and realizing and how does our relationship, what blessing will be when we are together for God's end time strategy. See? Трябва също да помислите как нашата връзка заедно може да е благословение за стратегията в последните времена. You know, if the lady has a partner that is less and less interested spiritually, Ако момичето има един партньор и приятел, който става все по-незаинтересован от духовните I would неща, suggest, тя трябва да му каже, трябва да се разделят. And if they do not go to spiritual meetings and are interested in growing and И ако maturing, те не ходят, посещават събрания, които ги насърчават да израстват, it's a risky end time relationship. това е рискована връзка за последно време. Then, if everything turns out really, we want to be everybody married with Christ. Ако всичко е наред и всеки е стабилен във връзките си с Христос, може да се стигне до... Let me tell you, this will be a wonderful time. Ако стигнем до сгодяване, това ще бъде добър вариант. You will be very happy. Ще бъдете много щастливи в тази връзка. Your house placed on rock. Ще имате дом, който е построен на скала. And then comes the climax. И там идва апогея, A new сватбата, family is born. едно ново семейство. Wonderful. Чудесно. Any questions to this? Въпроси? How old did you get married? How old? Oh. Yeah. I was 23. На 23. So I did it early. And При мен стана рано. I was this infatuating guy. Аз бях много увлечен. I had some advantages, but Имах I do not want to някакви excuse myself. предимства, но не искам да се извинявам. I made many mistakes. Направих много грешки And I just hope you don't do that. и се надявам, че не ги So правите I'm not a good същите. example. I'm Не sorry. съм добър пример. I tell people to be better than me. Казвам на хората да бъдат по-добри от мен. Yeah. But with my sons, Но с моите my синове, children, it's different. с моите деца е различно. Толкова се радвам. Praise the Lord. And one thing is important, that the conversion Едно нещо е важно за обръщането, has taken place. че трябва да се състои в сърцето. This has to be the base of everything. Това трябва да е основа на всичко. And I have a seminar ready actually for this topic. Имам един семинар на тази тема. I do not know if we have time for it though.
Не знам дали ще имаме време за това. Ако мъжете и жените имат навика да се молят 2 пъти на ден преди те когато възнамеряват да встъпят в брак, те трябва да се молят 4 пъти на ден, ако тази стъпка предстои. Брака е нещо, което ни въздейства на живота ни в този свят и в новия свят. So when you are used to pray twice a day, how many times should you Ако pray? нормално се молите 2 пъти, трябва да се молим 4 пъти. Ако 3 пъти се молим, 2 пъти повече, по 6 пъти. How many times did Daniel pray? Колко пъти Даниел се молеше? Даниел. Той се молеше 3 пъти. He lived in Babylon Той се молеше. and was not a Babylonian. Той живееше в Вавилон и не беше вавилонец. И се е молил по 3 пъти. So that's for me a very good example, huh? Това за мен е много добър пример.